The Motley Fool. Е поредната компания, която инвестира в биткоин. Инвестира 5 милиона. Ей, сега ще видим през това нещо. Ей сега. The Motley Fool казват: ние се фокусираме върху дългосрочните инвестиции, не се представяме от волативността в близък такова план. Нали, че от 40 хиляди падаме 30 хиляди, качваме се на 38, падаме пак на 30, стигаме обратно на 40 и така нататък. Ние възнамеряваме да закупим биткоин, нашата инвестиция, и да я държим в продължение на много години. Просто ще чакаме. Така. Тук линкват до статията, в която те казват, че full.com е техния сайт. Казват, че обявяват, че са направили инвестиция в вид на 5 милиона долара в биткоин. И тук, нали, един базик, каква е тая локация за такива, как се казваше, за ант, как е на български, за... О, как е ант на български, бе? Това, тия малките жълтинчета. Не хлебарки, ами мравки. За мравки ли е тая локация? Защо е толкова малка? Така, минавам през това нещо, знаете ли защо? Не е ли това добри новини? Че още един човек, още една компания, инвестира 5 милиона долара от техния трежъри резерв в такова. В биткоин. И тук Titan Inc. казва another one. Така. Обаче, how it started, how it's going. Забележете датата. На 25 януари 2021. Това е преди по-малко от един месец. Биткоин сега започва bear market. Get used to it. Свиквайте. Това е на 25 януари. Биткоин е започвал bear market. Нека да погледнем на 25 януари каква е била цената на биткоин. Къде е 25 януари? Ето тук. Ей това нещо. Значи след е такова движение от 42 000 да падне на 32 000, тия глупаци, ма буквално, тия глупаци постват, че биткоина вече влизал в bear market. Свиквайте. Това е на 25 януари. Това е от техния сайт, разбирате. На 17 февруари, по-малко от месец по-късно, The Motley Fool обявяват, че купуват 5 милиона долара биткоин. И затова нямам доверие на никой. Затова слушам само себе си. Аз си анализирам и аз си решавам какво да правя. Защото ако сме слушали тия, сме щели да се продадем биткоините на 32 000 долара. Сега ако ги слушаме, ще ги купим обратно на 50 000 долара. Някакъв ужас. Такава дисинформация, такава загуба на време, такива тапанари. Някакъв ужас. Имат статия от 9 април 2013 година. Защо биткоин е една ужасна инвестиция? Ако техните 5 милиона са били ги наляли в биткоин тогава, 2013 година, сега тяхната инвестиция е щяла да струва 2,5 милиарда долара. Значи, забележете, това го пишат на 9 април 2013 година, което е в началото на бул цикъла тогава. С други думи, те дори да са инвестирали точно 9 април, до края на април месец са щели да изкарат в пъти повече печала. Помните ли, който гледа Доброто крипто знае, редовно който гледа Доброто крипто знае, покрихме една тема за един човек, който 2013 година получава наследство къща, която струва 450 000 паунда в Англия. Продава къщата, налива всичките пари в биткоин, и той казва, очаквам да превърна тия пари до края на годината от 450 000 пауна до поне 2 милиона. Края на същата година неговата инвестиция от 450 000 паунда става 13,5 милиона паунда. И тия The Motley Fool пише тогава защо биткоин е ужасна инвестиция. Злато и сребро, интересно. И виждате как се променят мнението. От 25 януари биткоин е в bear цикъл, до 17 февруари купувам 5 милиона. Е къде в bear цикъл, що купуваш сега, бе? Що не изчакаш дъното? Много се драна, извинявам се, обаче много се драна. Просто такива панари, имат сайтчета тук, публикуват. То сайт е силно 10-15 години. Има домейна full.com. Това е скъп домейн.